Здравейте хора, съм Софзок. Тук с мене Дакасен. Здравейте хора! И днеска ще играем Luck Your Boss. Това е 24 начина. Преди е било 23 по някаква причина. И сигурно има стара версия. Да, сигурно. Да, dudi.com. Dudi. Едно за този епизод. Я да пробваме с гостика. No. Wrong. Виж как гледа. Вижте го как гледа, хора. Как мазно гледа. Дали това е като едното фаталите на Джони Кейдж, да ти кажа, малко подобно е. Само той ги прави по земята, го удря много пъти. No. Ей, да знаете, това ме Wrong. първа линията. Горко човек. Горкия. No. Wrong. Това заболя. Хора. Добре, сега ще намерим четвърти начин. Да видим. С някакъв крадец майче. Я това. No. Wrong. Да, схванах. Това наистина е доста болезнено и брутално. Така сега си играе на Пакман, човека. Кой играе Пакман, бе? Ами, човека. No. Гледай. Замери се. Бяхте нагля. Това е яко. Да. Виж. Ти ще кажеш някакъв крадец. Да, бе. No. Куфърче. Топ. Буксира го. No. Wrong. Ей, сега ще виждам. На мен не ще говориш враг, бе. Явно. Да, ще взе компа. Защо е толкова брутален този, бе? Този гаден. Не, шефа е лош. Този е лош. Я прави с куфара. Ти прави ли с куфара? No. Я, Се едно с меч, бе. Да. Как гледаше? No way. Не искаме да го чуваме. Виждали ли сте толкова здрава клавиатура? Аз не. Не знам, тя се чупи, бе. Да, ма виж колко е. Даже и половината не се е счупила. Да. И вече е брутално. No. Гледай. Wrong. Виж кола ме. Я, бе. Аз не съм го намирал.
Ти не си е играл. Не, малък съм играл, но не цялата точно. Nowhere. Не искаме да го чуваме тази. Простя. No. You're fired. I'm gonna have you arrested. Това не е брутално в никакъв случай. Не, на малко. Часовник! Я бе. Пас. Гъфаш ли ме са, бе? Да, да към ти са. Явно. Аз не съм негаден. Хубаво, нямат го. Съжалявам на човечето, не? Това е просто игра, бе. Да, знам, ама е гадно, No, ако... no, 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 no. Wrong, wrong, wrong. О, скъпърчите. Може да има и втори епизод, защото не знам дали ще ни стигне 10 минути. Да, вярно е. Макар, че може и да ни стигна, защото сега сме на 13, 6 минути минали. О! No one, no one, no worry. Е, това го каза. Да, вярно е, съм това е доста интересно. No. Това вече го правихме, бе. Вече го направихме. Ще бъде ли пък свърши той? Да? Добре, свърши. О! Защо е толкова брутално? Nowhere. Mortal Kombat X2. Какво лъча? Да, стана. Освен с Mortal Kombat X се имат No, пред no, от no, Mortal no. Kombat 10. О, гледай. Май... Накрая ще кажеш, че ще се занимаваш с някакви съвещи. На това сега да си... Не искаме да го чуем. Да, ято и. Вода, рада. Искаш ли да пилиш вода? Майната ти. Аз ще повърна. А той иска да го задуши. Аз го схвана. Кое не сме ползвали? Кое? No, no, no. Куфърчето ли сме го? Не Wrong. ползвам. Първо ли? Телефона. О, той го души. Души го с кабела на телефона. Добре, хора, ще има и втория епизод. Добре, довиждане от нас, хора. Надявам се ви Да. харесал и ще има втори епизод. И до скоро.